Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Fortnite на Reload Solo. И така, гайс, ето започнахме. Този път няма нито да правим никакви предизвикателства, нито нищо, просто нормална игра на Reload. А пък по-натам ще снимам с мой приятел, как играем Battle Royale. Ще играем Reload, Ranked Reload, каквото искате. Ако ви хареса това видео, трябва да се абонирате с камбанката и да пръснете лайк бутона. Още сега падам и виждам килка, която е много лесно. Добре, това е добър старт. Сега супер. Нека да отиваме да търсим килга. Добре, добре. Това беше... Това беше най-тъпото умиране, той имаше някаква помпа. Като цяло беше много крейзи. Гайс, ако искате нещо, например в Fortnite, по-различно някакъв... Например, ако знаете нещо по-яко от Reload или Battle Royale, то друго няма да е. Ама като цяло, ако искате нещо друго, например в Roblox или не знам, ще качвам видео как играем и Roblox приятелно. Като цяло в този канал ще има видео на така гейм. Добре, да не ви казваш, защото слушам. Добре, това е бот. И аз като не. Добре, найс. Добре, сега отиваме да търсим често за нашия горе. Да, ето го. Само най-емка намерихме. Добре, гай. Значи, аз ще правя и съвсем други видеа. В смисъл, пак ще се в Fortnite, но ще кача, например, например, ще правим предизвикателства, ще въртя колело на касета, с мисълта на ще играя без честове, или ще играя с честове, или ще играя без билд. Добре, гайс, дайте сме на 200 HP. Сега отиваме да търсиме. О, ето си на жета. Къде? Къде ще трябва? Чат тук е напрегнато вече. Голям шанс има да умра. Леле! Тия тиммейтът ли са? Няма материал! Йоу, гайс! Какъв пистолет намерих това? Това е много яко. Тя трябва да ходя да правя килове, защото съм само един кил, това не е нормално.
Идем да ги речкам. Да ги речкам. Гледай там. Оу. Още другото беше на... Оу! Рер сентинел. Гайс, значи защото ще качвам всеки пето видео. Да. Това ще го кътам също. Къде? Тук ще го качвам. Значи всеки петък ще качвам ново видео. Всеки петък ще качвам ново видео и няма да качвам сам, ще качвам с мой приятел. Аз ще оставя линк до профила на приятел ми. Въртенето минита. Само малко шиваме чак. Малко шиваме. Тук вече идва втората. Оу. Оу. Това беше много добре. Я смахам много добре. Какво? Не, защо нямах патрони в помпата? Това беше едно от най-тъпите ми умиране, гай. Това беше много тъпо умиране. Аз знам, не съм много добър, просто... Не виждате ли, защото е... Добре, стати къде си, след тебе ще убия, бе. Добре, защо не мога да го хилна? Не мога да го хитна. Много съм зле. Просто видяхте колко съм зле. Като цяло, да. Гайс, ако ви е харесало това видео, пръснете лайк бутона, абонирайте се също така с камбанката и това беше от мен.